Очерни ме, черно ми отива, всеки коментар от тебе прави ме щастлива. Всичко дето кажеш, говори се за тебе, за да го преглътнеш ти, пи едно от мене. Айде сега голямата лудница! Ах, как ми се живее, ако знаеш! Давай! 14 март не пропускайте Ангел на живо. Лайв парти зоната за всички вас. Адик Фешен Клуб. 14 март ще си пеем на живо заедно с Ангел Лайв. Имаш ти шефе, пече женички. Има, как да няма? Много пешан изглеждат всички. Тези женички с маркови полички изядоха ми, братко, моите парички. Взеха парите и ти да ги няма, главата ме заболя. Тия брачалки, яки от малки, знаят цялата игра.